Втори път постановката поклон, чупка поклон. Сега как е? Ами друга постановка. За мен беше друга постановка. Аз помислих, че текст е сменен. Тя ми каза, че не е сменен текста. Мене питаш ли ме 3 пъти? Да, а аз съм и гледал 3 пъти. Извинявай. Да, втория беше таен за мен. Добре, Велико беше. сега Велико днес беше. какво беше? Днес беше велико. Беше по-земно. Той е извънземен, явно от много представления се е поприземил малко. Беше по-смешно, имаше повече смешни такова и за мен имаше повече неща, които ми штракнаха така, които ги чух. Не ги бях чул първия път. Защото се подложи основата, така знаеш, вече слушаш за определени неща. И живо живеене, някакво такова нещо. Да. Как ще го препоръчаш на хората, които не са го гледали? Или които са го гледали и поведнъж не като нас? Нещо необичайно, неповторимо, различно и смешно, дори смешно. Определено си и комедия. Аз на тази сцена и викам сцената с Татяна Лолова, защото човекът, че затвори очите, аз направо чувам Татяна Лолова. Комедиантката Татяна Лолова буквално си излезе на сцената. Вероятно, велико. Да се преведе.